Страйк ли сме пак? Аз ще вляза в джипа, се движи по-бързо главата. Някой да ме влезе. Абе, Марто просто държиш бе, човек, това ти е на те. Марина влезва в джипката и я служи да можеш да стреляш по коридора на Б. Да. Това е. Аз да мина ли самичко отзад, защото трима ще се сбутаме тук на Б много брутално. Не, ще се разделите по точките и няма да се покажете до време. Преди малко така направихме градолу, тъй че... И не пресчитайте така. Ай, давайте. Естествено на улицата, моля. Да паркираме това, дай. Да, Кондор, паркирай го точно е там. Аз да паркирам. Деца, стой бите. Тук вляво се. Аре, пек, ходете. Има един отдолу. Двама са там. Кондор е сам си. Трима са в танк. Танка да изебна. Сам се Мене трима ме да убиха, има 5 човека там отзад. Бето го взехме. 5 с БТР, значи са много шли от сама. Може да дойдат през И малко може би има тунелче. 2 в група. Има един отдясно. Танка не е дошъл още. Да. Ще вляза през лявото коридор, че отвъд на Б. Свирки, аз се обръщам, аз гледам отзад. Добре. Идат на отзад. Танка, джипата е там, внимай. Убиха ме тук. На Атоса вече. Техни джип, двама Танка, се. Танка ме взе. По-малко говорете, за да не се чува, да може да чуваме. Един в коша пред рейса. Ето рейса в коша. Марто. Свали има танка отново. Внимай, джипът се отзад. Идват на Трима Б. долу на... Чето като взимаш... Един долу. Тук имаме концерта. Още един долу. Още един долу. Още един. Гранат. Добре, Убих Марин. двама. Инженер ще ми пусне. Няма да играм след. Цето съм. На Ато има хора. Кревията на отца. Кондор го прави, бе. Паза кривията, не? Това ще Убиха тая. ме над ляво. Пъгела. БТР Викаме още на на цето, Алфа. обаче те са 6 човека на Алфа. 4. Цето не можете ли го отчите малко? Неутрализирам тето всеки ми. Неутрализирах това. Взимам тето, смет на спомена на... Фащат те и върна Отзад в Б. Алфа. Ета. Убих един. Гледай наляво. Още един. Двамата. Взехме тето. Това ме ги кампиме. Двама долу в Аз кухнята. Как се горе ги кампиме на базата тук. Трима, още един. Така. Какво се правите, сега ние кампиме на склон? Аз съм и в базата на склона ги кампим. И нас на кампа вече. Плава майдва към вас. Чакам го сварпега. Откъде идва? От Е или от Д? Я го вижда ли с термона това, бе? Кое? Вижда ли с термона, като обисаше път? С смол. Той е мъртъв на се. Мъртъв е на се. Аз държа цвета, нека да дойдем. Не е с термона. Компани. Аз съм на спаун точка.
Двама има на цето. На пазара точно. Да, два се. Добре. Взимах цепи. Има двама на пазара точно. Убих двама. Още на пазар, още на пазар. Ма умря. Взимам цето. Добре. Взема се, там трябва бързо. Страйк стой там. Warbringer стой там където си. Опа. Сега тези трябва да ги изчистим, които са. Ма някаква медичка съм ти остава там. Добре, защото идват от тук. Warbringer, Някой ще го гледам на коридора. Warbringer може да остана тук, аз ще назад да ги изчистите, започва да се спамва. Чакай, чакай. Добре. Окей. Стойте там. Стойте Теги, там, стойте там. Идва тук ляв коридор. Влезе в коридора там Убил. Warbringer при тебе, ма. Убиха ме, Свали го. Маняк мини оттам продължи и към С. Да, май тук видях, че има един метър. Поправям. Танка. Идва на С. Да го гона ли? Джип на С. Отива Аз отдясно, там, да. отива отдясно. Оп, остана. Техният танк минава отляво, Аз там, ще да. хващат С. Ще Зад хващат С. къщата има един. Взема някакво линия. А да те реперна. Джипа отива на... Умря Идва на двамата. джипа към А. Танк идва насам. Джипата е двама човека към А. Идва Марко към тебе. Джипа е някъде... Спомват се отляво. от танка. Пак е зад къщата. Вижте кухнята. Отивам. Точно Един прекъсна човек. оправя танк отзад. Един минава от Точно бето те, уличката умря, по умря. кухнята. Мерси, който ми помогна. Найстрайк. Който е, заварихте вече. На Беса, Кухнята са. Идвам Б. Да, в кухнята. Нямам патрони. Няма той дойдето. Двама в кухнята са. Нямам патрони да ги убия. Аз ще дойда сега сам върху тебе. Аз оттам на С. Свалиха ма. Убиха ма мене. Танка ме Хващам ще Б, обърна хващам в Б, сградата хващам на Б. теб. Да, трима са вътре в кухнята. РПГ-то не го убиха. Танк Димам идва от към ляво. А от ляво. Долу е. Аз сръчвам. Значи има още един вдясно. Долу е. Отивам към Б. Кухня ли са или къде? Чисто и кухнята. Как върви? Танка стреля далечно. 209 на 103 за нас. Ай, вземете Б. Хващаме Б. Имат С. Чакайте поправя. Идвам на себе да помагам. Много се на С-то му убиха, брат. Убих един, ама има още. В кривият му влизам. Има и танк на Д. Отзаре, отзаре. Зад нас. Дръжте дългият, дръжте посока цето. Убиха Аз един съм там. в кривието, не ви не пускам. Глей там, дето Добре, Манок. Там са още, внимай. В кривието не от два. Техни БТР настрелят. Ние техни БТР минават дясно. Кондора Ще иде погледна към А. дясно улица. Ето. Идва. Мерси. още в кривието на. Ударим веднъж. Аз съм в кривието, не гледам да постоянно. Свалва. Двамата са вътре. БТР дясно по мост. Сега ще се спомват. Пред цето, пред точката. Слядаха от БТР дясно по И мост. двамата ги взех. Браво, ман. Трима. На моста отгоре. Убим. Опа, криво малкото тунелче. За Б, кухнята. Двама са, спалнаха се един върху друг. Взеха мазната на
Танка Рашваев. На Ато седим. Много е настроен този там. Тия флаг. Двама са вече. В кухнята на бето. Свали не. Още май има. Свалиха на Бух и Дуня. Свалени са двамата. Ръчните се на Б са 3-4. На А са 3-4, ръчните си. Има на Букуджийската кофа на Пред кривия тунел има една две. десната ни, който го уби това на Букуджийската кофа ме дигна. А, там идва още един, на малкото има още един, има човек там. Не можаха да дигна. Още един, там е. Кривия тунел. Танка е почти долу. Чакат на цето. Танка е долу техния. Не долу. Айде, чист на Ато един, още един има. До контейнера. Влезе в джипа. Танка е само един. Има джип от дясно някъде. На всичките след добре. Ходи напред, Фрейк, ходи напред. О, танк има. Дайте те. Аз ще остана да пазя Б. Гледай надясно. Те убихме. Са събрали трима. Един вляво. Една да се хлона. Танка е почти 10. На път и На С чисто ли? Щом го взимат за Фрейк, сега. гледай руините, зад тебе, руините. Отдясно, пред тебе, пред тебе, Не го виждам. пред тебе. До камиончето, където е калашите си заглушител. Не го виждам, брат. Уби ми някъде Скри дясно. с танка, скри с танка. Тук идва пехота в нас. Вече ми падна FPS-а на 20. Той говори за танка. убиха. Обаче Техния БТ е още на Алфа. аз не съм контейнер. Синя контейнер има един. Сиротка е това. Под позитака на Б бомбата, като на ръч. Още един дал. Тук базат изхода на нашата. Хванаха ни Алфа. Не, бях видите. Ме убиха. Да, На... да, да, В кухнята. Ма ако дойдете НАТО е БТ не може да изкараме там. Сега се опитваме. Много едно място. Обезвреден. Добре. Долу, БТР, хващате го. О, на малкия спаун има човек тук. На първия спаун. В кухнята има Дигане педерас. лесно тук. Който се сменя мряк, дигни я много. Няма да ви кажа какъв лак имам, просто FPS-а как дропва. До кофта има още. Май. Давай към сета мен. Лорд Брингър с мен по сета. Ето към него. Там има човек. Да, в кухнята. Много лаги, човек. Ще взема го спра този фрапс. Изведнъж пада FPS. Аз записвам бе, ако искаш. Добре, това му кажеш, че съм прав да идем. Техния БТР май минава дясно някъде. Дите малко напред там. Без граница. Ели, така само да ги държим и нашо. Идвам Кондор. Върнам Много, зад още. трипъл кил на тунела. Кондор каза, че ако ще даваш назад, защото ми правя зад те. Свалиха на Саруна. Някъде отляво. Те имат 4 с него, поне. Още 12 типа. Хващат Алфа. Ще хващат Алфа. Танка има Аз точно хващам пред нашата сета. база, тръгва. Бе, цяло пълно горна. Айде, 7. 6.
Не вземе. Убиха ма. Бето към кухнята. Вътре в кухнята е. 4. Свалиха ма. 2. Хващат, браво. Закъмпиха ме Айде. направо. Айде. Браво! Честита първи рунд. Колко? Браво, момчета, браво. Сега ще ти кажа. 130 на 0. На 0. $122. User left your channel. Или на техния шкаф. Гаранция, че ще се разреват за техния пинг. Ама... User joined your Сега е че channel. има на сервер, нали знаете? Пак трябва ли да го спрем? Трябва да го ресетирам. Никой да не излезе от нашия сервер. Никой. Докато те ми напишат сервер или нещо, няма да мърда. Защо не си знали? Достатъчно голям шанс да останат тук, защото виждат имат 50 пинг и че половината от нас имат по Именно. 60 пинг. Не, Всъщност не. Марто има едно пинг, Блейд има 60, аз не знам. Техният Други 30. трима имат по 2-3 пинг, тъй че... Техният сървър е